Индия остава една от най-разнообразните в етическо отношение страни в света. Освен многобройните религии и многообразието от езици и обичаи, Индия е дом на безброй касти и племена. Независимо към коя от кастите принадлежат, всички празнуват с любов, шум и цветове. Няма как да се представим всичко това без музика, специални танци и впечатляваща индийска кухня. Истини. Истини, от други разказани, всеки има в себе си една от тях, а ти една от тях.
Дали откри хиляди възможности. Дали откри хиляди възможности, не сме ли изпуснали да направим нещо малко, но за някой друг? Ще можеш ли ти? Колко малки сме били за големите мечти, бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти, бягахме излъгани, но може да бъде